Здравейте хора! Здравейте хора! Изчакайте да изключи този телевизор. Тъй. Сега да продължавам. Пуснаме в обикновена гора, която пък е до Бяла гора. Това не е нормално. Това е невъзможно да се случи, хора. Какво това бе? Чайте, още ли снимам? Добре, още снимам. И да, знаете, винаги когато има нов апдейт, ще сменям версията. Тук дали да пусна музика? Майко, това прилича на устата на Стив. Вижте само. Чакайте, тук и тук. Тоест не на устата на Стив, ами на Хиробрен. Оти само той се усмихва. Стив не. Не мога да повярвам, че им се е случило. Този сит съм го виждала и преди, ама не знаех какъв му номер. Ако искате такава уста на Хиробрен, ще оставя сида в описанието. Нищо, че ще видя какъв беше, нищо, че не съм поставил сид. Има си програма, с която се вижда. Първото зомби. Първото е XP. Първия Ендърмен. Мри, бе. Изчадия на планетата, мри. Тъй. Кажете за име на поредицата. Да. Кажете за някакво име на поредицата, как да си я кръстя. Стига да не е Gamer Survival, ами някаква друга. Само не тая, дед ви казах и се. Само не тая. Тук пещерата продължава. Ирония. Тук имаме ирония. Там видяхме и Айрония, не Ирон, ами Айрония, там виждам още ирония. Изчайте, сега ще ви покажа. Лак, спайк. Ако не сте видяли, вижте го сега. Вижте у нас ирония как се гърчи с оня гравел. Майко. Така, флова на какъвто си искам.
И как гледам сме под някакво езеро. Страх ме да го стопя това. Да, не сме били под езеро. You're up. Тук съм бил. Майка, колко съм прост! Майка, колко съм прост! Нека да изкопаем иронията. Иронията. Не айрон, ами ирония. Това вече ще така ирония, а не айрон. И от вчера излезна нов закон. Всеки може да си патентова дума. Моята вече е патентована. А ако някой изрече моята дума, ще бъде наказан с солена глава. Така че не му я казвайте. Та думата, която си патентовах, е патентована дума. Патентовах си и смъртта. И вижте какво намерихме. Той. Значи. Сега. Злато. Тъп стрелец. Тъп скелетон Тони. То скелетон Тони трябва да се махне. За начинаещите, тук аз не им знам имената. Просто така си му измислих едно име. Той я закачи тук горе. Бързо да махна сверовете. И без това първата нощ винаги не си пускам сверове. Печката, аз се чудя. Слагаме иронията тук, слагаме 3 дървета тук и чакаме. Чакайте, да не видях библиотека. Не. Ако видите библиотека, значи не само сте намерили Майнкрафт, ами такова. Stronghold. На MCP-то вече си има Stronghold-ове. И там си помислих, че видях букшелфове. И ако намеря някакъв чест... И майко. Айде стигай. Летящ торч. Майко, вижте го. Летящия торч, приятел на скелета Тони. Летящия торч, който е приятел на скелета Тони. Гледайте само. Летящ торч. Нещо грамките ли са събъгнали? 8 минути са минали, добре. Колец. Майче се загубих. Не, тук е златото. Летящия торч, който е приятел на скелета Тони. Сега ако намеря ябълка, ще мога да си направя златна ябълка в началото. На първия епизод ще мога да си направя златна ябълка. Бах ти готиня сиит. Няма да го слагам в описанието. Да ма кеф. Тя ще я търчи.
Летящия торч е приятел на скелета Тони. Май това много равно, бе. Чакай малко. Както си знаех. Майче ми трябва поглед пълен със сарказъм. Какъвто свинс там, бе? Струшен фенс. Още по-нормално за Майнкрафт. По-нормално нещо виждали ли сте? Летящ торч, един струшен фенс. По-нормално не съм виждал все пак. Някакъв ми беше писал много сте тъпила, много сте тъпи. Ами ако гледаш този клип, искам да ти кажа. Ти си готин повече от мене, когато пръдни гущера. Ама аз се въртя в кръг ли, бе? Габи! Не мързама. Ако видя злато, мога да си променя решението. Искате ли пак да ви покажа летящия торч? Летящия торч е приятеля на скелета Тони. Какво ще да правя? Не знам какво още да правя, освен едно. Изчакайте. Не знам какво да правя, освен едно. Той да видя летящия торч. Сега е вашият край, клипове.